Здравей, България! Продължаваме с темата, която захванахме преди 8. Поредна ситуация на пътя, когато вместо власт имащите институции да накажат тези, които са нарушили правилата, едни хора вземат в свои ръце правосъдието и започват да се бият. Да ви припомним историята от Черни връх поредна, всъщност от бульвар Черни връх поредна от вчера и след това в студиото. Ще видите след малко с кого ще си говорим. Напрежение, агресия и бой. Това показват няколкото снимки, направени от странични наблюдатели на екшена. Причината – автомобил излиза от странична улица на голям булевард, засича джип и друга кола, които катастрофират. Виновникът за инцидента спира, за да види какво се е случило. С него пътува момиче, пряк свидетел на драмата. Той излезе от колата, за да види какво се случва. Просто го направи от чисто човешка гледна точка. Всеки нормален би трябвало да направи така. Обръщам се и гледам, че целият в кръв. Нормално да се сети, че са били. От самия стрес не посмях да изляза от колата. В момента, в който той почна да рита по колата, аз бях вътре. Кой започна да рита по колата? Кой е ритал по колата ли? Да. Шофьора на БМВ-то. Крещеше, псуваше, обиждаше, заплашваше. Заплаши го, че ако не му оправи колата, ще го смачка. Кой е виновен за катастрофата, ще разследват полицаите. По-важният въпрос – защо нервите на шофьорите не са издържали? Там излезна един с една Шкода и за да избегна удара, аз се движих нагоре по Черни връх в моето платно, за да не го удара във вратите. Странично се опитах да... Нали, да го избегна наляво, опитах се надясно, с колегата засекахме и се ударихме и това е. Оня тули го френ с Шкодата, защото не гледа и ми пресича път. Но това ми е предимството на главен път. Напсувах го, само защото е идиот. Нормално. В такъв шок, нормално да крещиш и да теглиш майни на тули го френите, които не могат карат, обаче имат книжки. Опита ли си някой да се саморазправят? Не, няма саморазправяне, знам какво сте видели. Имаше ли насилие? Не, насилие няма, имаше шок. Саморазправа според сочените за побойници шофьори не е имало. Твърдят го категорично и двамата. Може да има всяки свидетели, аз казвам, че не помна. Човекът не знам. Си не мога да ви кажа, може да е паднал, всичко може да се случи. Паднал? Да. Никакво насилие не има. Не помна да има такова нещо. Само ще кажа на хората, които дават книжки, на такива, които не са ги научили на правила. Моля ви, не дейте повече, да си плащате. Да има някакви правила, да има някакъв контрол. Бой безспорно е имало, признава в последствие адвокатът на единия от биячите. Изпуснали са нервите и двамата явно водачи. Моя подзащитен, той така по-опитен бойните изкуства, явно е надалял. Ако се очакват аз да кажа, че са играли балет, не са били са се. Той е изключително спокоен, премерен човек и сигурно се бил предизвикан. Адвокат Павел Чернев ще защитава Симеон Христов. Мъжът е криминално проявен. Преди години е обвинен за нанасене на средна телесна повреда, но е оправдан. След инцидента полицаите го задържаха и претърсиха неговия джип. По ръцете на Симеон имаше кръв, която той обясни така. Не е от удари. Другия шофьор пак остана. Занимава се с бойни спортове. Всеки ден практикувам. Имам преди. В залата... Там е местото, където човек трябва да се изкарва агресията на тук. Заедно с Симеон в колата е пътувала и неговата приятелка. В момента тя е в болница с фрактура на ръката, но без опасност за живота. Ето и гостите ни. Журналистът Евгений Петров и автомобилният състезател Димитър Илиев. Мисля, добре познати лица. Здравейте. Добре дошли. Поканихме Евгений Петров, защото преди около година, или бъркам, преди 8 месеца, в подобна ситуация беше изпаднал и ти. Да припомним каква беше ситуацията? На околовръстното шосе, един конфликтен момент, в който един доста така бързо, човек, който доста бързо караше, трябваха двама души, с едно дете вътре, направена изключително рискована маневра, и засечеме. Аз му подадах сигнал, продължиха нататък да карат доста бързо, доста рисковано. В края на краищата, след едно подаване на светлинен сигнал, пак при доста рисково каране, колата спря. Шофьора много разгневен изскочи от нея. Как спря? Пред тебе спря, за да спреш ти? Спря не само пред мен, спря на средата на шосето по диагонал. Напряко. Там има една улица Симеоновско шосе, казва се Мария Магдалена, и той спря напряко. Там има един ляв завой, след това един десен. На разстоянието някъде между на око 70-80 метра, изключително... Като таксатски шериф е така на пръчно спира, за да спреш. Горе-долу така. Така ти излизаш. И тръгна към мен, естествено също спрях. Завърза се
нали, малко по-остър разговор, който той казва, ще прибия. Аз му как ти ще да ме прибиеш още долу на околовръсното. Продължи се да си разменям реплика. А какво беше проблема? Че си му присветнал или какво? Да. Че си му присветнал. Вижте, това е, ето, може би вие ще кажете, това е един своеобразен разговор между шофьори, но те не могат да се чуят. Значи, когато един шофьор направи нещо, други го предупреждава, то това не е някакъв израз на агресия. Значи, това означава, внимавай как караш, ще се пребиеш и така нататък. Той не го разчел така. Спира и ти спираш. Съответно. Да, и аз спирам и казах ви вече за тези реплики. До мен вдясно имаше фотоапарат. Аз винаги ще нося фотоапарата. Му казах, сега ще снимам. Той ти ли ще ме снимаш, бе? Фотоапарата. Дигна го. Отвори на тази Мерцедес. Отвори багажника на Мерцедеса дистанционно. Той се отваря този начин. Хвърли апарата вътре и запраши. А как го взе от седалката? Смисъл, не от седалката, той беше в ръцете ми вече. Аз му казах, сега ще снимам. Да. Ако си спомняте, между другото тогава, въпреки че едва ли си спомняте, точно тогава имаше една... имаше един момент, в който много се обсъждаше и тук по студията и в социалните мрежи това да се снимат нарушителите. Да. Имаше няколко клипчета, които бяха как, примерно, някой кара бързо, рисковано и така нататък. Нищо не им се случи, но така... Да, но имаше такъв момент. Аз като журналист винаги си хода с фотоапарата. Казах му, сега ще снимам. Той го грабна и издърпа го. Между другото, да не задълбаваме, но това си е крадо, защото колата вътре е лично пространство. После се оказа, че има продължение, което е в полза на правдата. Тоест, продължението след това е в полза на правораздаването, на доброто правораздаване, оказва се. Ами, честно казано, дай, колкото и да са учудени хората на фона на тази истерия с нашето правосъдие и с полицията, всъщност, наистина стана, нещата се развиха като по учебник. Как? Чакай ми изненада. Вместо тръгна аз да го гоня, да се разправям с него и да си търся фотоапарата, отбих в дясно на улица Света Мария Магдалена, обадих се на 112, оттам ме свързаха с 6-то, обадих се в 6-то, казаха ми какво да направя, отидах, написах си жалбата. 2 дни по-късно ме викнаха, дадах показания, описах случая. Още 2-3 дни... Ти номера даде да бъде идентифициран, още от самото начало даде. Но марката на колата, Мерцедес Е-класа, съответно цвета. И в рамките на няколко дни тези момчета от често, браво на тях, издириха едни камери по пъти от Симеоновско, от околовръсното към... Така. Нагоре издирах камери, показаха колата, разпознах я. И след още известно време се оказа, че са намерили човека и са намерили дори фотоапарат. Аз лично би го хвърлил някъде. Фотоапарата продължава да седи там. И в рамките на... Значи това стана миналата седмица, вече 8 месец. Минал си е този необходим цикъл на разпитване на свидетели. Предполагам всичко това, което прави прокуратурата. И на 8 имаше първо дело. Това е наказателно дело. Какво? На 8 март. Делото е за това, че е взел фотоапарата или за цялата друга случка? Всъщност? За цялата случка, всъщност, за тази агресия. Но пак казвам, тъй като ние непрекъснато... Вече е в съдебна фаза, това казваш, да, че... Да, точно така. В съдебна фаза имаше добре първо скорост. Дело, имаше отляво прокурор, отясно адвокат. Яви ли се въпросния, да, господин? Яви се. Сега брада беше пуснал така. И това е, всъщност, това, което се случи с мен, е същото, което става и тук, само че една степен по-ниско. Не се стигна до бой. Всъщност, ако нямах фотоапарат, може би щях да изляза от колата. Да. И тогава може и това да стане. Журналистът е фотоапарата. Добре, все пак някаква степен опит за така позитивен завършък до някъде. В твой случай ще видим в съда какво ще стане. Да коментираме с Димитър и конкретната тази история, защото си говорихме, докато вървеше видеорепортажа, може и схемата пак да покажем, че да, кръстовището там опасен е този завой, но да, много често тия, които си карат и по правилата, те пък карат по правилата в лентите, сема много бързо. И въобще това нормална реакция ли е наистина да ти кипне и да тръгнеш да първо раздаваш на пътя, нещо, което смятаме, че не е редно. Сега точно да ви кажа нещо. Докато има коли и хора по пътищата, такива случки ще има. Да. Няма как. Това е човешката психика реагира, когато ти почувстваш заплаха, възприемаш
действията на другите като заплаха спрямо от тебе самия. Някои хора реагират по-остро, други реагират само с жестове, с обиди, но в крайна сметка агресия по пътищата има, ще има и има дори в най-развитите държави. Просто защото има хора там. Да, агресия има. Въпросът е в каква степен и трябва ли да се викат властите, за да удостоверят първо, второ, трето, най-добре, а не да се бием. Най-добре е да не се стига естествено до саморазправа. За съжаление обаче човешкото същество, човешката психика много трудно може да бъде контролирана под състоянието на толкова висок адреналин. Аз предполагам, вие сте попадали в критични ситуации. Човек ги възприема тия ситуации като конкретна, директна заплаха за живота си. Той започва да вижда тунелно. Той не забелязва нищо друго около себе си, освен причината, причинителя на... Зависи какъв е прага, обаче, който... Да, и може имаш да се стигне от груби жестове до физическа саморазправа или смърт дори. Има такива ситуации. Истината е, че човек трябва да познава това нещо. Трябва да знае, че е най-добре да не попада в тях, защото не си заслужава в крайна сметка. Ние този човек повече никога няма да го видим през живота си. Заради него да си разваляме целия ден или... Сега виждам, че този човек ще седи 24 часа или повече в полицията. Не си струва цялото това нещо. След това вече всички съжаляват. След това вече всички казват, не трябваше, нали, изказват така съжаление. Ти ставал ли свидетел на пътя на така наречената по-дребна агресия? Жестикулиране, крясти, клаксони. Някой все нещо е недоволен, се иска да мине отпред. Това отразява ясно ситуацията в държавата. Нашата държава в момента е в някакъв период, който не е идеален. Определено не е идеален. И хората са изнервени, бързат, притеснени, безпаричие ги мъчи, беззаконие властва по пътищата. И то това е ясно отражение, което се случва върху... Беззаконие властва, ако ние го предложим това беззаконие, то ще властва и тепърва. Имам следния въпрос. От това, което развиваш като логика, и аз съм склонен да го проследя наистина. Агресия, виждаш пряката заплаха за себе си, виждаш причинителя, нищо друго не те интересува. Тогава излиза, че тежките санкции не биха помогнали и не биха спрели такава агресия. Това ли искаш да кажеш? Искам да кажа, че човек трябва да може много добре да се самоконтролира. Какво има в предвид? Други не могат. Какво правим с тия, които не могат? Трябва да бъдем честни, ако усетиме, че ние сме агресивни. Трябва да дишаме много дълбоко, да се фокусираме върху дишането. Трябва да си признаеме, че и ние не сме идеални. Че всеки човек допуска грешки. В крайна сметка, този човек не ги е засякал нарочно. Нали? Той просто е причинил ситуацията. Да. Грешен е, нали, причинител е, виновен, но не се решават по този начин нещата. Сега, днеска вече, същия, който е причинил вчера побоя, със сигурност съжалява. Но вчера просто е реагирал. Има ли липса на респект от държавата, от правилата? Сега това е клише, което го говоря, но го питам наистина с любопитство. Има ли липса на респект от държавата, от правилата, от това, че ще се размине? На фона на драстичния случай с побоя на околовръстното, отвратителният случай, който само защото беше заснет. Като преди две седмици, като е станало, как излизаш да се биеш? За типичната ярост на пътя. Там говорим по-скоро за криминално проявени хора, които раздават правосъдие, чувстват се, че са над закона и така нататък. Докато тук, според мен, си е типична ситуация. По-нормална житейска ситуация, да. Евгений, какво мислиш? И за двата случая. Мисля, че много често взехме да говорим за криминално проявени хора. Значи, преди нямаше фотоапарати, които да снимат. Нямахме таблети, нямаше нищо. Вероятно, такива неща се случват. Аз съм съгласен с него. Такива неща са се случвали и се случват. Те се случвали и преди, но не всеки има смартфона, дори обикновеното апарат, че вече може да снима. Да. Тези неща добиха гласност. Вие давате възможност и технологиите тези неща да ви ги пратят веднага тук. Веднага могат да влязат в новините. Социалните мрежи са една голяма медия. И тия неща стават веднага достояние на всички. Тоест... Агресията ли стана по-видима или ние сме по-агресивни? Или и двете да ви кажа. И двете да ви кажа, но агресията определено стана по-видима. Съгласен съм, че обществото ни е малко изнервено. Трябва да го имаме предвид това. Не случайно, айде да си припомня, не случайно се във всички изследвания да се казва, че България е най-нещастната нация, което много ме натъжава, честно казано. Но това също е част от проблемите на нацията. Това е част от комплексите на нацията. Това, което виждам, избиване на комплекс. Защото ти си му казал, той не е прав.
Аз затова казах в началото, че ако можехме да си говорим, този сигнал, който аз му подавам, би могъл да се преведе така. Ей, приятели, караш, ужасно зле караш, ще ме прибиеш, ще се прибиеш сам, защото в моя случай, знака е, това, което заподозрях, имаше дете вътре. Да. А знак е, дай, ти ли ще ми кажеш? Определено цари едно чувство за безнаказаност сред шофьорите. Малко усмихнати хора, извинявайте, че може да ви прозвучи. Изключително малко усмихнати хора. Има ни мрачни хора с зад воланите, много натискат клаксони. Аз за това исках да се върна, когато говорихме, значи това чувство за безнаказаност, да, това то го има. Но когато описах моя случай във Фейсбук, тогава 50% от хората казаха, остави тази работа, нищо няма да стане, изобщо не са занимави, освен това те ще го изкарат. Той си плати, всичките клише, той си плати, разбира се. Те ще го изкарат, накрая те ще изкарат виновен и така нататък. Не се занимавай с тази работа. Да. Другата половина казва така, трябва да има гражданска позиция, трябва да се обадиш, трябва да потърсиш институциите, както е по реда, и чакай да видим какво ще стане. И затова казвам, нещата се получиха точно така. Значи, според мен, 8 месеца е един напълно нормален срок за развитието на едно такова дело. А това, че на всеки може да му се размине, обвиняваме мислите на нарушителя, че той си каже, сега ще ми се размине, сега ще измъкне и така нататък. Аз се замислих и за нещо друго. Аз съм допускал понякога без да искам нарушение, което виждам, че съм го извършил и после нямало санкции. Аз сега знам, че няма да ме санкционират на определени места за София. Говоря, ако мина в бус лентата. Веднъж го наруших това и го видях. И ми стана любопитно дали ще си получа... Помниш случая, бързахме в едно задръстване. Да. Тръгнах да нямам санкция. Нямаш, да. Не съм драстичния хулиган на пътя. Смея да твърдя, че поне това не съм. Обаче няма санкция. И аз знам, че там няма санкция. И ми се струва, че водачите масово на втори пласт, колкото я твърдят, че са примерни, че са съвестни шофьори, на втори план стои признанието, абе, ще ми се размине, тук няма как да ме хванат. Идеални това не е хора проблем. Няма. Всеки човек допуска нарушения. Нали? Дайте да бъдем честни. Истината е, че го правим, защото знаем, че ще ни се размине, знаем, че може. Ти си минал в бус лентата, знаеш, че става. Аз съм превишил скоростта, знам, че става. Позволяваме си, всеки може да сгреши и да го направи. Трябва да се затегне контролът. На втори път си седи, че ще ми се размине и друг път, разбираш ли? Именно. Дори... Затова ще го направиш пак. Но това е за тези нарушения, които обикновено прави. Значи, казва се 50, караме с 60-65, особено някъде там, където е по-чисто. Аз мисля, че масово нямаме правна култура. Правната култура е тази, в която се казва, има кой да отсъди. Не можеш да влизаш в ролята на съдник. Така е. Е, това е големия проблем. Благодарим ви много за това гостуване.